Определено не ми харесват. Напротив, недостъпен съм за лесно достъпните. Добре. Номер едно. Какво става, когато забележиш, че някой момиче се опитва да ти се харесва? Поникват ти крила или напротив, чувства се като в набрана лъжа? Опитвам се и аз да и се забележа, така че и на мен да ми хареса. Да видя дали ще ми... Ще поникнат крила. Добре. Номер две. Можеш ли да си позволи заради някои момиче да изпадне в ситуация, в която приятелите ти ще се помеят? Разбира се, приятелите не ме интересуват, ако момичето ми харесва. Номер три. Какво може да те накара да се почувстваш изключително желан и привлекателен? Вниманието на много момичета около мен. Кое? Вниманието на много жени и момичета около мен. Номер едно. Какви хитрини е измислила предишната ти приятелка, за да не я зарежеш? А може би ти си измислил такива за нея? Хитрините са ужасно много, но в момента, не мога да се сета точно за една от някои от тях. Добре, що не може да се сети, не може. Последния въпрос може да ти го задам пак? Да. Добре. Така, следва задачата за тримата. Добре, слушайте внимателно. Ще си поиграем на телефонисти и аз ще проведа с вас на уж три телефонни разговора. Така, станала е грешка, аз търся друг, но всеки от вас трябва така да говори с мен, че да ме задържи колкото може по-дълго на телефона. А ако може и да ми вземе номера. Така да започваме, примерно номер едно. А, да. Все пак, да видим кой готов. Ти готов ли си да почваш? Да. Добре, значи почваме с номер едно. Добре. Добре. Ало, добър ден. Добър ден. Търся Иван. На телефона. Съмнявам се. За номер едно. Номер две. Кало, добър ден. Здрасти. Търся Петър. Ми, опасен брат. Да му предам нещо? Не, благодаря, ще се обадя. А бързате ли? Затворила съм вече. Право му трябва квитанция. Добре, да чуем разговор с номер три. Ало, добър ден. Търся Иван. Един момент ще го извикам, аз не съм него. Аз не съм той, но в момент ще го повикам. Добре. Ало, на телефона Иван. Добре. Браво на тримата. Така, отново въпроси за тримата. Какви връзки предпочита всеки от вас? Трайно обвързване или колекция от завоевания? Така, сега да ви чуя. Номер едно. Сериозна връзка. Номер две. Зависи от ситуацията. Трябва да се мине през всичко. Номер две винаги лавира. Добре, номер три. Значи преди да човек да има една сериозна връзка, трябва да мина, да измина един път така на авантюри. И след това, след тези авантюри, идва момент, в който човек трябва да предприеме нещо сериозно. Какво да кажем? Това си е точно така. Още един въпрос и към тримата. Какво държанието на жените ви озадачава? Номер едно. Ами, озадачава ги... тяхното лавиране. Ага. Добре, номер две. В държанието на жените мен ме озадачава тяхната нерешителност. Ага. Добре. Номер три? Непостоянността в мисленето и в държането. Добре, ние няма да оспорваме в момента, просто ви слушам. Следният ми въпрос към номер едно. Обещавал ли си някога на предишната си приятелка вече на любов? Да. Да? Да. Така, сега? И сега, ако номер едно пак ми отговори на въпрос, който го зададох, за хитрините. Ако не го помниш, ще го повторя.
Да, преди минута. Не, по-много, обаче ако ме избереш след предаването, ще ти го кажа. Добре, поставяме условия, чудесно. Сега, това бяха въпросите, ти ги изслуша. Твоя коментар е да направи своя избор. Ами, в моя избора, номер едно. Номер едно. Добре. Чудесно, номер едно. Той ще ти отговори на въпроса наистина след предаването. Но преди това ще ти представя номер две. Заповядай. Ето го номер две. Колко е галантен. Заповядай утешителна награда. Вечер в столичния музикален клуб. Благодаря ти. Номер три. Ти получаваш утешителна награда вечер в столичния музикален клуб. А ето го и номер едно. Вие двамата заминавате за 8 дни на Боровец. Заповядайте.